Обърни се хубаво напред към камерите. Имаш ли нужда от репетиция? Не. Добре, започваме тогава направо с изпълнението на Йоана. Успех! Па, бистия потак. Па, бистия поток. Не сим пе подава, павия олок. Мама бела гуска, пяска с кипча. Па, бистия поток. Отва ми се весел, ще изял за Бог. Много ми харесва, павия олок. Бистия поток. Каква смешна беше каза, че патката учи патленцата да плуват. Да. А защо Жабока кашляше нещо? Да не си настинала? Да. Каква ще станеш, като пораснеш голяма жена? Балеринка. Пожелавам ти да ти се сбъдне мечтата, каквато и да е тя. Красива усмивка към камерите, аплодисменти.